Решаваща седмица предстои. На масата е първият опит за съставяне на редовен кабинет в това Народно събрание. Ден преди Мария Габриел да се върне при президента с папката за първия мандат. Все още не е ясно дали ГЕРБ СДС ще успеят да съберат нужните гласове в парламента, за да бъде и гласувано това правителство. А на този фон вибрациите от трусовете в съдебната власт се прехвърлят към парламента. И сега изминалите 7 дни обобщаваме с Нели Тодорова, която вече е в студиото. Нели, здравей! Добро утро. Да, изминалите дни така бяха доста интересни и пренаредиха дневния ред на депутатите. Те скоростно започнаха да разглеждат текстове за контрола и отстраняването на главния прокурор. За това се намери мнозинство. Сега въпросът е дали ще има такова да застанат... И от 191 депутати, внушително мнозинство. Да. Ще има ли начин да се съберат допълнителни депутати, за да има правителство? Пък какво показват сметките? 69 души са от ГЕРБ, след това от ДПС 36 народни представители и третата политическа сила, която обяви, че ще застане зад първи мандат с експерти. 11 души от Има такъв народ, като теглим чертата, както се казва, обаче събираме 116 народни представители. Грубите сметки, даже не груби, ако трябва да сме съвсем точни, показват, че към тези 116 избранници от някъде трябва да се намерят още петима. Сега въпросът е дали ГЕРБ СДС ще опита да убеждава поединично депутати, които да гласуват за тях, или ще се търси някаква друга сметка. Принципно, трябват 121 народни представители, за да има кворум и за да мине правителство. Тук обаче стигаме до въпроса, че това е принципно. Ако в залата не влязат всички 240 души, тогава 116-те могат да се окажат... Да се окажат достатъчни. Да, точно така. И да не са нужни 121 гласа. Както и ти каза, трусовете от съдебната палата така доста бързо стигнаха до Народното събрание. Въпросът е, че през тази седмица чухме думи, които се изисква превод, за да можем да разберем какво казаха хората в съдебната палата, какво каза главния прокурор, какво му отговориха. Затова търсим юрист, за да направим въпросният превод. Помага ни председателя на Висшия адвокатски съвет Ивайло Дерменджиев, като съвета още през 2020 година излиза с позиция, че е Иван Гешев не отговаря на нужните изисквания за главен прокурор. Да чуем превода. Много е важно какво стои зад думите. Нека видим заедно. Някой ще тисне цитат копчето Enter с някакви неща. Няма да кажа от кой. Беше неподписано и мога да предполагам дали е приближен до някоя политическа партия, примерно ГЕРБ или някоя друга. Начало на институцията ни в момента има неуравновесен човек, който е присвоил прокуратурата като своя частна собственост. Тъй като познавам господин Иван Гешев, аз заявявам, че се страхувам за живота си. Никога не е сигурно доколко приятелството е било приятелство или не е било приятелство по интереси. И ако интересите са променили или ситуацията е променена, естествено, да знаете, максимата, че няма вечни приятели, има вечни интереси. Темида, богинята на правосъдието, е с превръзка на очите, за да е безпристрастна. За нашата Темида е добре да се запитаме дали не крие очите си от срам. Новинарският пъзел на седмицата подреждаме с председателя на Висшия адвокатски съвет Ивайло Дерменджиев. Безпрецедентно замглавен прокурор поиска охрана, за да не му посегне главния. Главният се закани да изнесе сериозни разкрития за политическо влияние в системата. Делото Барселона Гейт, което трябва да установи има ли Бойко Борисов къща в Барселона или не, се размахва като кос. Заради разклатеното си кресло, Гешев насочи гнева си към ГЕРБ и към ДПС. Това се го знае един много тесен кръг от хора. Лицето Бойко Методиев Борисов и може би един-два, пет други. Тук ме очудва
позицията на Движението за права и свободи, поне не са оставили с мен през годините впечатление, че взимат безпринципни решения, които в етичен аспект може би граничат с предателство. Между другото, по цялото това време главен прокурор беше господин лицето Борислав Боби Сарафов. Вместо да изпълняваме своите служебни задължения, ние занимаваме обществото като вадим кирилите си мръсни гащи. Всъщност, самия той днес унагледи думите ми, че прокуратурата е нагазила дълбоко на политическия терен. Получих съобщение от един мой колега прокурор, който ми написа: здравей, Иван. Не знам дали знаеш, но господин Сарафов е казал, че трябва да прекрата делото Барселона Гейт до петък, миналия петък. И е време да бъде изметен този, както казах, политически буклук. Той днес сам призна, че държи делото Барселона Гейт на трупчета, както вие се изразявате, за да може да извива ръцете на политиците. Дело на трупчето е нещо, което не се решава. То седи и седи във висящност. И страните седят и чакат. Точно така. Нали има някакви правила? Приеха се правила, които слагат край на всичкото това в един период, който се нарича абсолютна давност, но... Абсолютно така, давност, само на хартия. Например, едно производство може да се раздели. То става вече две производства, иначе предмети и пак се бави. Едното се прекратява, другото остава. Аз, откакто съм свидетел на приложението на новата конституция, всичките главни прокурори, които са били в България, има всякакъв вид скандали около тях. Лицето А, лицето Б, лицето В. Ние в живота така не си говорим. Всъщност той на камерите ли говори или говори на лицата нещо казва? По-скоро това са лични послания. Отношения са изострени, безкрайно. Какво им казва, последно, според вас? Че има достатъчно документи и доказателства, които уличават едната или другата страна. Доколко е нормално политиците и магистратите просто да си говорят по телефона? Този ми звънна, онзи ми се обади. Всичко това зависи от контекста, разбира се. За мен няма никаква пречка, когато се обсъждат важни за обществото въпроси, да се разменя информация, да се говори по темата, когато е институционален въпрос. Когато обаче става въпрос за такива конкретики, го намирам за изключително неприемливо. От изказване на вътрешния министър стана ясно, че десетки дела, касаещи публични личности, отлежават в прокурорски чекмеджета. Скандалът от съдебната система бързо се прехвърли на политическата сцена. Само аз съм виновен, това разбрах. А да наречеш избраницата на народа политически буклук, също не е коректно. Аз къща в Барселона нямам какво да ви кажа. Предателство към кого? Еми тук значи има нещо да кажа. При нас винаги позицията е била принципна и винаги сме се опитвали да подредим темата съгласно Конституцията. Това, което наблюдаваме в момента с изявлението на главния прокурор, всъщност доказва нещо, което българското общество знае, че има политическо влияние или поне опит за политическа намеса в съдебната система. Ако Има такъв народ, не бяха свалили ГЕРБ при 2 години, това в момента нямаше да се случва. Казаното от Гешев, то е изключително тревожно. Ще повярваме, че е искрен и така, ако уплътни тези свои думи днес с реални действия от утре нататък. Ситуацията е, ти си го избра, ти си го смени. Аз говоря от 3 години, че има политическа намеса в работата на прокуратурата и изобщо на съдебната власт. Тази цялата картина мене по-скоро ме притеснява. Има една апатичност, която за съжаление се забелязва в обществото, като казва, ами те там нещо те правят мафиотски. Те се ритат по високите етажи и това не ме интересува. Въпросът е, че той има отражение първо в обществото. Може ли да ми дадете пример на хората, които седят в кафето, ето тук, до съдебната палата? Как ги касае всичко това? Простичко. Касае не всички. Най-малкото ни касае за това, че отзвука международния е доста неприятен. Примерно, последната статия в вестник Политико, която е, да го нарека нещо като официоз на Европейската комисия, в този случай е коментиран в изключително гротескно, като например, част от статията е Netflix Изядете се от завис. Тоест, един сериал, който се случва тук, е просто брутален. Сега сме в процедура, знаете, наново, за да най-накрая да бъдем приети в Шенген. Какво ще си мислят евродепутатите, съответно комисията и държавите, след като четат всичко, какво се случва тук при нас? Трябва ли да бъдем в Шенген или не? И това директно засяга държавата, защото невлизането в Шенген струва много пари на държавата. Обикновения граждан има затруднения в предвиждането най-малкото.
Междувременно прокурори, обявили се против Гешев първоначално, сега заемат обратна позиция. Трусовете в съдебната система накараха депутатите ни скоростно да започнат да приемат текстове, бавени с години. За контрол над главния прокурор, така че над него да не е само Господ. Вече ще са нужни 13 гласа във Висшия съдебен съвет за свалянето му, а не 17. Всичко това обаче е само на първо четене. Как ще изглеждат правилата окончателно, те първа предстои да видим. Ако има дори един човек, за който не важи върховенство на закона, то не важи за никого. Реформа, която да не позволи повече в България да има главни прокурори, като Татарчев, Цацаров и Гешев. 50 висши магистрата казват, този закон не става. Ние имаме мнението на министър Зарков и неговия заместник. Ако господин Зарков излезе прав и се окаже, че той е по-прав от цялата съдебна система, той заслужава да стане президент или най-малкото министър-председател на България. Българското народно събрание току-що призна, че ще приеме противоконституционен закон. Това е едва ли такъв абсурд се е случил в българския парламент, от когато той съществува. Когато прокурорите ги е страх от шефа и започнат да усещат, че шефа се клати, идва нов шеф, вие имате ли усещане за независимост на провеждането разследване? Въпросът за мен е да не стане въпроса чисто личностен. Защото каквито и закони да приемате, ако ги приемате според личността, която в момента заема позицията, или според тази, която ще дойде някой ден, това е първо е безпринципно, после няма да реши проблема. Ако процедурата за предсрочно отстраняване на Иван Гешев започва при сегашните правила, може ли в движение да се промени? Възможно е. Нали, закона предвижда заварените производства как да се довършат. Вие имате ли обяснение как едни хора, които се събраха тук на стълбите в защита на обвинител номер 1 в ден Хикс, 5 дни, 10 дни по-късно, му искат оставката. Как да го нарека? Или е въпрос на интереси, или е въпрос на безпринципност. Или едното, или другото, защото действително това прави много странно впечатление, че до днеска си имал една позиция, отутре имаш вече друга позиция. Интересно ми е дали хората, които са внесли искането за отстраняването на главния прокурор, ще имат пък различна позиция, когато се гласува това отстраняване. Нищо няма да му учуди да ви кажа. Възможно ли е главния прокурор да изкара целия си мандат? Няма да го изключа. Едно не и два пъти да чуха от ГЕРБ СДС за правителство с първия мандат. В търсене на още петима депутати, Бойко Борисов подкрепи идеята на Христо Иванов за формиране на кабинет на конституционната реформа. С прости думи, правителство, което да събере 160 гласа, за да може да се направят по-сериозни съдебни промени, като например главният прокурор да не разполага с властта, която е в ръцете му в момента. Конституционно правителство също е вариант. Така че в следващите няколко дена може да се направят още совалки по тази тема. От наша гледна точка, възможната реализация на такъв мандат, който да бъде фокусиран върху необходимостта от конституционна реформа, е логично и очевидно, че може да бъде само втория мандат. Христо Иванов говори за конституция, конституционно мнозинство, но е хубаво някога и да поработи, защото и адвокатския му стаж, доколкото знам, е 0 часа. Да, естествено, полагаме усилия да има изход от политическата криза в България. Прекратяваме разговорите с ГЕРБ за първи мандат. Доколко скандала в съдебната система се прехвърля в политиката? Седим и чакаме редовно правителство. Еми, както виждате, нещата с редовното правителство поставени на ръба и това е една от причините. Именно този скандал, който се случи. Дали се случи заради това скандала или просто е съвпадение на дати и на събития, нали, и други хора могат да кажат, нали, не съм аз човек, който ще го каже. Но отвънка нещата изглеждат много зле. Има ли изход тези промени, които сега забързаха в парламента, могат ли да променят нещата? Със сигурност нещата ще тръгнат в една определена посока и тя може да е за добро, защото самата промяната на квотата за гласуванията, за махане на главен прокурор, независимо кой ще бъде естествено, това допринася за една малко по-голяма обективност и демокрация, а не тези фиксирани големи мнозинства, които са в момента. А в края на тази седмица едно е ясно. Следващата се очертава да е още по-гореща. Тогава ще знаем дали ГЕРБ СДС са успели да намерят търсените 5 гласа, чакат се и разкритията на главният прокурор.